Ой, Лонка, здравей! Здрасти! Как се прекара лятото? Добре, в залата, по плажове, с приятели. Ти си другия треньор на Creators, който не си взе почивка това лято. Да. Добре, още преди малко говорихме, че Тони не си взе почивка. Сега сещаме, че и ти не си взе почивка. Всъщност, нейното обяснение беше, че тъкмо са засили, тренировките вървят на високи темпове, децата почнаха да се ангажират, да се амбицират и нямаше да е добре да ги спира. Предполагам, че при те е нещо такова. Ами при мен просто ми казаха, моля те, не спирай тренировките, което беше ясен знак, че няма как да ги спира. Много як комплимент за всеки един треньор. Да, абсолютно. Много готино съм направен. Я ми кажи, колко пъти в седмицата водиш тренировки? 3 пъти, като 2 от тях са high heels и един път в четвъртък водя ladies. Добре, въпрос относно тренировките ти. High Heels представлява тренировки, с които... Танцуваме на токчета. High Heels в моя случай съчетава доста стилове. Не съм се ограничила само в класическия High Heels, който е предимно floor work, т.е. неща на пода и мазане и така нататък. Аз, понеже съм любител на хип-хопа, го съчетавам и с хип-хоп. Тоест, гледам да балансирам между двете и редувам единия стил, т.е. малко по-женственото с малко по-хард стил. Добре. Това е High Heels. Между време, докато си говорим с теб, ще вървят няколко клипчета, които те ще имат възможност да се запознаят с теб. Другия стил ти е ледиса. Ледиса всъщност е мацките специално. Мацки, да, само момичета, от тинейджери нагоре, да кажем. Предимно малко по-големи. Предимно малко по-големи, там 12, 13, 14 и нагоре. Там сме хип-хоп, просто сме малко по-лейдис. Добре, въпрос. Ако примерно се съберат момичета, които са в... Като цяло, момичета, които тренират при теб, те идват на двата стила, нали? Плюс тук там е различни, които избират кой стил предпочитат. Да, по-малките просто идват на ladies, но много от момичетата, които идват на high heels, идват и на ladies, защото им харесва. Може би, защото и ти им харесваш. Може би, да, надявам се. Добре, значи в понеделник и в сряда са ти high heels, в 8. В 8 вечерта. Да. И в четвъртък. Отново в 8 часа имаме ladies. Лейдис, добре. Залата има възможност да поеме още кадри, нали? О, да. Ти си имаш една групичка 10 на 15 момичета, които са ти... Да, които са ми основните кадри, но винаги са добре дошли нови хора, за да запълним залата да е пълен капацитет. Да, залата позволява да влязат около 50-60 човека, така че не се ослушвайте, добре дошли сте. Да. Твоята групичка за Хилса са предимно по-големите мацки. Ами от 16 нагоре са всички момичета, които идват, по проста причина, че за този стил се изискват токчета, момичетата, които са по-малки, не носят токчета. Да, те са предимно на маратонки, така че предимно на маратонки, така че те да идват на лейдис. Четвъртък на лейдис, да. Точно. Също нещо, което може да се случва, ако някой път подготвяте нещо, да речем, предимно ледис, може едната тренировка да се завърти временно. Да, абсолютно е така. Ако се изникне някакво събитие, на което наблягаме повече на този стил, естествено тренировките могат да бъдат плаващи. Точно така. Така че доста гъвкава. Абсолютно. Да кажем, както в момента са 2 хилс и 1 ледис, може да станат 2 ледис и 1 хилс. Да. Може да станат 3 ледис, може да станат 3 хилс. Зависи какво подготвяме. Сега ще знам с нещо. Ние декември месец ще направим нашия спектакъл на Creators. Тоест, да кажем така, че подхвърляме една информация, че ако има мацки, които само седят и наблюдават в интернет какво се случва с нас и още не са престрашили. Няма да могат да участват. Ако не се престрашат да дойдат, ще изтърват един много голям момент. Другото нещо, което биха изтървали, януари месец сме на България Търс Талант, което всъщност ти като един от силните кадри на Creators и силните треньори на Creators, ще извадиш групичка, така че силно им препоръчвам да не се бавят, ами направо да се включват на тренировки, защото ще има доста работа. Добре. Голяма сцена, доста неща ни очакват, да. Можеш набързо да ги запознаеш. Всъщност ти си Илона, която е започнала с това, минала е през това, преподава в момента това, набързо. Да, набързичко, танцувам откакто се помня. Не съм излизала от залата. Да, имаше един определен период, в който просто работех нещо свързано с танци, но просто не бях в зала.
Минала съм през класически балет, през характерни танци, през хип-хоп. Била съм част от Creators още в началото и създаването му. Бях част от основната група. И в общи линии цял живот танцувам. След това имах възможност да работя малко в чужбина като танцор за MTV в Ливан. Там имах възможност пък да работя с невероятни хореографии. Не, че в България не съм работила с такива, но там се докоснах до хора, до които само съм си мечтала на практика. Там се запалих и по High Heels, честно казано, защото имах възможността да работя просто с един от топ хореографите на High Heels в света. Докоснах се до един от неговите асистенти, също до него и така там получих малко повече опит. И се запалих, защото преди това си бях мачкара. В смисъл, влечеше си ме хип-хопа, каквото да си говорим. Но да, там всичко се преобърна и реших, че е време да стана малко по-женствена и да дам на хората, на жените това самочувствие, тая женственост, която всяка жена има нужда. И така, това е. Добре, виж какво искам да ти кажа. Ние сега на 10 на 11, всъщност на 11 на 12, ако не се лъжа, понеделник и вторник. 11 и 12 септември правим отворени врати за всеки, който иска да пробва в Creators за танцува, да намери себе си, да мини през различните стилове. Кой стил искаш да им покажеш? В единия ден единия, в другия ден другия или? Или един стил само да остане другия като загадка? Как? Още се колебая дали да е единия ден единия стил, другия ден другия, но предвид факта, че повече ще бъдат по-малките, смятам да наблегна на Ladies. Ladies е страхотна идея. Да, защото просто другия стил е за по-големи и трябва едва ли не да разделя малките от големите, което не ми се ще да правя, затова нека да дойдат всички и ще правим Ladies. Да се носят маратонките, а пък тия, които искат да правят хилс, имат часа, в който могат да влязат. Винаги са добре дошли. Да, ти си балансираш тренировката, вървиш си наравно с тях, лекичко ги дърпаш. Да. Добре, хубаво. Искаш ли нещо да кажеш като предизвикателство към тези, които се притесняват още да опитат? Искат да дойдат, обаче само стоят от друга страна на дисплеите и наблюдават. Не дейте. Хора, влезте в залата, защото това е най-якото нещо. Избавя ви от всичкия стрес, било то в училище, било то на работа, било то вкъщи, от еднообразието. Да, зарежда много. И повярвайте ми, момичетата, които са се събрали в залата на моите тренировки, са супер свежи, много готини и ви гарантирам, че всеки път, че се тръгвате от тренировка, страшно удовлетворени, много доволни, много заредени, така че елате. Добре, това е много хубава покана, добре, страхотна е. Имаш ли си таргет, някаква зона, примерно от каква до каква възраст да бъдат или са добре дошли, примерно, и жени, които са по-големи, да речем майки, които са нека да заповядат. Ще станем повече. Ние имаме възможност да вземем майки с по-малки дечица, като съответно по-малките деца ще бъдат отзад в гейминг залата ни да си играят и да гледат нещо. Което би било много добре, защото в моя клас специално вече имам 2 майки. 3 с мен. Така че това, че сте майка, че сте на 30 плюс и така нататък не трябва да ви спира. Сега е времето. Пък иначе, да, след 16 години, когато става въпрос за хил, след 12-13 всичките са добре дошли на Ladies. Така че това е. Нямам възрастово ограничение, нито горна граница, нито долна. Това всички са добре дошли. Всички са добре дошли. А момчета? Имали сме. Имахме един готин пич, който дойде на Хилс, усмели се, добре се справяше, малко се позагуби, защото идваше със своя приятелка, но го чакам септември месец да се върне, така че ако има желаещи да заповядат. Кратко резюме. Понеделник и сряда в 8 часа Хилс. Да. Четвъртък в 8 часа Ladies. В 8 Ladies, да. Ladies и Хилса са подвижни и в тези 3 дни могат да се сменят видео тренировки спрямо ситуацията. Да, като за това нещо ще се съобщава в профила на Creators. Да, ние ще информираме, така че да няма грешки. Добре, нещо допълнително искате да кажете? Ти нещо да питаш? Any questions? Добре сте ни дошли в залата. Да. Заповядайте, очакваме ви да дойдете на
Всичко. На всичко. Опитайте от всички стилове просто, не само за мен. Добре, браво.